Знаете ли защо тази зала е пълна днес тук? Защото хората не вярват в контрола, който тази държава години наред упражняваше върху точно такива инвестиционни намерения. Моля ви, нека да се изкажа. Да. Искам да кажа следното. Дори възлагането в момента на оценката за въздействието върху околната среда се заплаща от възложителя. Нямаме случай, в който възложена оценка по въздействие върху околната среда да казва, че инвестиционното намерение ще ѝ окаже отрицателно въздействие върху здравето на хората и върху околната среда. Това е моето мнение. Дали? Нека да не влизаме в дискусия, защото в момента сте ми дали думата. Тогава не говорите неистини, госпожо. Искам да кажа следното. Смятам, че е правилно да се потърсят всички възможности, в които изгарянето на RDF да се изключи от дейността на топлофикация. Аз не чух в вашето изложение какъв ще бъде източника на RDF. Дали ще бъде български или ще бъде вносен. Това още повече ме притеснява и искам да ми кажете, произвежда ли се в момента качествен RDF в България? Не. Защото знаете много добре, че нивото на емисиите, които се излъчват във въздуха, е в пряка зависимост от качеството на произведеният RDF. Знаете го много добре. Вероятно също така знаете, че всички тези тук хора няма да позволят да се изгаря RDF в тази инсталация. Защото в Сливен въздуха и без кажете, аз не чух конкретни заключения в вашата презентация по доклада по ОВОС. Какво ще бъде въздействието върху здравето на хората от изгарянето на RDF? И има и представители на Регионалната инспекция по околна среда и водите в Стара Загора. Иска ми се те да дойдат и да разкажат какъв е контрола, включително и собствения мониторинг, който оказвате върху... Естествено, че е непрекъснат, но ми се искат те да станат и да кажат какъв контрол точно се осъществява. Защото искам да, освен това да добавя, че ние има много какво да работим и да направим в тая посока.